Всички ние знаем какво се случва в Турция в момента, но много по-малко известно е какво се случва в Япония. Миналата година, февруари месец, предполагам, че знаете какво грандиозно събитие започна в Украйна. Тази година, февруари, отново ново грандиозно събитие се случи и в Турция, и в Япония. Този видеоклип го посвещавам именно за моите зрители. Бях задължен да направя подобен видеоклип. Нямаше как да го заобиколя. В видеоклипа ще научите много интересна информация, която се надявам да оцените искрено. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, образователен и ценен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да започне видеоклипа, искам да споделя с вас нещо много важно и много ценно. Ако желаете интересна информация, интересни факти всеки ден, плюс това да научавате първи за моите YouTube видеа, това е моят Viber канал. Напълно безплатно е и всеки може да се присъедини към него. В този канал са моите най-редовни зрители в YouTube. Нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! По време на писане на сценария е известно, че броят на загиналите при земетресението в Турция са повече от 30 000 души и повече от 90 000 са ранени. Повече от 6 000 сгради са разрушени и това е просто ужасно. Земетресението беше с магнитуд 7,8 в 4 часа и 17 минути нощно време, а второто земетресение след обед с приблизително същия магнитуд. Някои източници твърдят, че магнитудът е бил 7,7. Поради земетресението в Турция, жителите на Сирия също пострадаха. Повече от 3000 души загинаха там и огромен брой останаха под развалините. Много е страшно да осъзнаеш, че тези числа все още не са окончателни. Президентът на Турция беше обявил национален траур до 12 февруари и също така беше споделил, че това земетресение е най-мощното от 1939 година. Тогава 33 000 души са загинали в Ерзинджан и повече от 100 000 души са били ранени. Позволете ми да ви напомня, че също през 1999 година земетресение с магнитуд от 7,6 бала се случи в Турция на 90 км от Истанбул, където според официалната информация са загинали 17 217 души, а според неофициални над 40 000. Слава Богу, новото земетресение на 6 февруари ни предизвика цунами, но в първия ден италианската служба за гражданска защита обяви опасност от цунами в южната част на страната. Но в Турция в момента може да се случи ужасно наводнение, тъй като масово тръбите са спукани. Сега огромен брой медии публикуват информация за земетресения в различни точки на страната с магнитуд от 4 бала. Мисля, че с това те само предизвикват паника, понеже ако погледнете последните месеци и години, това се е случвало винаги и във всяка точка на света. А когато говорим за земетресение, когато магнитудът е над 6 бала, това наистина представлява заплаха. Сега много от вас си мислят, че светът се пука по шевовете, но аз мисля, че ако сте на сигурно място, тогава трябва да се успокоите. Така че честно казано, аз не мога да си позволя това все още. Но отново повтарям, това всичко зависи от това къде живеете. Например, главният изследовател в Института за прогнозиране на земетресения е споделил, че земетресение от турски мащаб може да се случи в Крим, защото Крим е част от същата тектонична структура, докато други казват, че това е малко вероятно да се случи. Като цяло, ако живеете на място, което е спокойно и далеч от земетресни зони, може да се отдъхнете и да не гледате много новини, тъй като постоянно ще мислите, че апокалипсисът наближава. Но както знаете, живота ни научи, че винаги е хубаво човек да има план Б. Епицентърът на земетресението в Турция беше близо до град Газиантеп с население над 1 милион. Вторичните трусове са усетени в Сирия, Ливан, Ирак и на границата на Армения и Грузия. Според последното изявление на Ердоган, броят на жертвите от земетресението може да надхвърлят по-рано споменатите от мен. Стотици сгради бяха унищожени, включително турската крепост Газиантеп, която е още от римската епоха, и цитаделата в Алепо, Сирия.
която е в списъка на ЮНЕСКО. В много публикувани видеа в интернет, високите сгради в Турция са сгънати дори след земетресението. На много места хората все още отказват да влязат в закрити помещения, страхувайки се, че останалите сгради могат да се разрушат всеки момент. Подобни брутални кадри предизвикаха остри критики към строителния сектор в страната. Например, в Истанбул имотите вече са проектирани, като са взели в предвид съвременните стандарти за сеизмична устойчивост, а в югоизточната част на страната са останали много стари сгради. Най-яркият пример тук е Япония, където след едно от най-силните земетресения през 2011 година многоетажните сгради не се срутиха, а само се разоляха. В тази страна, по очевидни причини, строителството е най-издръжливо на земетресения. Ето, например, така наречената летяща къща. В нормално състояние тази къща стои върху обикновена фундаментална плоча, но без твърдо сцепление към нея. В рамката има сеизмичен сензор или дори повече от един, а в самата къща има компютър. Свързаният компресор създава въздушна възглавница под къщата. Структурата се издига във въздуха и остава в това състояние, докато земята отново не се върне в своето спокойно състояние. Просто погледнете водата в аквариума и в чашата вино. А небостъргачите в Токио са построени на принципа на Лего. Като цяло всеки 10 етажа се движат независимо един от друг, но последната дума на земетресоустойчивото строителство са поставените амортисьори, всеки от който може да издържи натоварване от стотици тонове. В резултат на това целият имот се размества и за да не бъде откъсната от комуникациите, свързващите им части са направени от гъвкави материали. Системата за ранно предупреждение за земетресение работи и в Япония. В Япония са инсталирани повече от 4000 сеизмографа и поне два от тях, ако засекат сътресения, веднага определят приблизителната зона на земетресението и неговият епицентър. Ако се очаква увеличаване на колебанията, тогава японската метеорологична агенция незабавно предупреждава обществеността за това. Ефективността на предупреждението зависи в коя зона се намира транслаторът. В края на краищата, дори с такава привидно ефективна система в зоната на епицентъра, трусовете могат да възникнат преди пристигането на тревогата. И все пак средно след получаване на предупреждение, хората имат около минута за предприемане на действие. Това време се използва за намиране на прикритие или излизане от опасната зона. Железопътните работници забавят влаковете, а работниците във фабриките спират работа. Оказва се, че дори в най-развитата страна това е възможно. Също като вземем в предвид системата за предупреждение, все още в най-добрият случай хората имат най-много минута, за да се подготвят за опасността. Затова този природен феномен толкова емоционално шокира всички ни. В края на краищата това може да се случи съвсем внезапно, както през нощта, така и рано сутринта, както в Турция, когато хората просто нямаха време да разберат нищо. Вие спите, а в един момент се оказвате под многотонните развалини. Турските сеизмолози сравниха инцидента с земетресението от 1999 година. Тогава, недалеч от Истанбул, в Измит, на брега на Мраморно море, е станало едно от най-разрушителните земетресения в Турция с магнитуд 7,7 бала. Загиналите са били почти 17 500 души. Унищожената зона обхваща площ от около 30 000 квадратни километра в най-гъсто населената северо-западна част на страната. Земетресението също е засегнало и Истанбул. Тогава този трус почти напълно е унищожил Измит. Избухнал е пожар в местната петролна рафинерия, а Истанбул е останал без електричество. Ако този видеоклип събере 5000 лайка, ще ви изнадам с видео свързано с най-силните земетресения, разломи с подробно обяснение откъде идват и какво очаква човечеството в близко бъдеще и защо хората не трябва да си губят надеждата. Така че не забравяй да харесаш и да кажеш на твоите приятели да харесат. Ще бъде много интересно. Вулканът Сакураджима в Япония изригна. 2 дни след ужасното земетресение, вулканът Сакураджима изригна. Това, разбира се, е много плашещо и в района на вулкана нивото на опасността се оценява като 3-та степен по петобалната скала, но искам да подчертая, че този вулкан си е активен. Това събитие не е изненадало местните жители, така че нека да се успокоим и да не чакаме нищо лошо. Ужасен горски пожар в Чили. Според властите площта на пожара е надхвърлила 270 000 хектара, а повече от 3500 са били ранени по време на пожара. Започнало е и огнено торнадо, но също така е важно да се разбере, че пожарът е започнал дори преди земетресението в Турция, а през 2022 година е имало много пожари и в Чили, така че може да бъдете спокойни. Това е нещо нормално за Чили.
Искам да ви издам една тайна. То също с това не е тайна, но за повечето хора ще е така. Предполагам, че не гледате новини, повечето от вас. Или ако гледате, то най-вероятно знаете какво говорят турските експерти по медиите. А именно те твърдят, че в Истанбул може да стане много голямо земетресение в близките години. Както всички знаят, самите сгради не са готови за това, което означава много по-големи щети. Но, както съм казвал и преди в моите видеа, човек не трябва да губи надежда и да вярва и да мисли само позитивно. Тогава и това обръщат играта. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Аз бях Айхан Инфая. Какво е вашето мнение за видеоклипа? Видеоклипа хареса ли ви? Не ви ли хареса? Бих се радвал да видя вашите коментари долу под моя видеоклип. Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен е удоволствие да видя и да прочета какво е вашето мнение, както за мен, така и за моят нов видеоклип. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!